джаз, като ни катило, каква е тая музика страхотна, и викам, това е български джаз, балкан джаз. А те се срамуват да свират този джаз, етно джаз, а свират стандарт, на красавичари, красавица продават, американци, глупаци, така бих рекал. А как пробиме учили ли? С нашата музика. Знаеш за какво става въпрос? За всичките му... За целия му музикален живот. И в Щатите, и в България. И как? Той не свири само стандарт. То той направи българския джаз да е популярен целия свят. Ами аз правя също етно музика, етно джаз, който Милчо толкова се радва, че не може да бъде. Как се свири в Америка или е по-хубаво да се свири или в България? Питам Стоичко, къде се играе порез? Пътят на ниво го води далеч от България. Европа, Великобритания, Съединените щати. Близо 15 години, от края на 80-те до 2001, той не се качва на българска сцена. На 5 март 2005 пътят на Ибряма стигна до Нюкасъл. До тук го доведе новият му албум «Панаир». Върти се нещо в главата и аз почвам да го тръникам. Тялом съм там, духом ме няма. Колко дивец съм изтървал, колко пръчки рибата ме взимал вътре в езовира. Е, така че да не се правя на Бетовен, но това е положението. 35 години денонощно свиране. И му е нещо като култова фигура. Хората свирят неговата музика, презаписват албумите му и ги дават на свои приятели, за да споделят с тях тази невероятна музика. За съжаление обаче негов нов албум не беше достигнал до Великобритания, откакто го издадоха Hannibal Records преди 15 години. Сега той отново е в светлината на прожекторите. Събираме момчето, пичеве, давайте, ще седем да правим запис. Къде го записвахте? В София, в студиото на Румен Спасов. Звука не трябваше да бъде типично фолклорния звук в България, който се записва. Не трябваше да бъде дискотечен денс, трябваше да звучи свободно, леко, същевременно да се възприема добро. И това нещо така е около 2 години работа, докато го постигнем това нещо. И това е всъщност резултата. От това спечели много лъбо. Ние започнахме с едни много големи разговори с него, тъй като той 10 години беше издавал го. И трябваше да бъде убеден по някакъв начин, че всички ние, и българите, и неговите почитатели, навсякъде имаме нужда от този албум и от неговото творчество, по принцип. И около година и половина разговаряхме, след което Иво се съгласи.